В запитването на групата общински съветници от политическа партия Партия на зелените е постъпило в Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Са поставени два въпроса. Първият е предвижда ли се довършване и пускане в експлоатация на язовир Кюстендил и ако да, има ли предвидени средства и кога се очаква да продължи строителството, както и кога се очаква да се приведе в експлоатация язовира. Към момента пари са отпуснати за язовир Студена и за язовир Луда Яна, които са с заем и се търси финансов механизъм, чрез който да се направи обследване на язовира, както и да се дострои, да се пусне в експлоатация. Но наличен финансов ресурс няма, така че според мен отговорът е много обтекаем и няма конкретика, но факт е, че на този етап пари няма за това нещо. Вторият въпрос е относно това, че област Кюстендил е една от четирите в България, на територията на които ВИК дружествата не могат да се консолидират в една асоциация, в следствие на което не може да получи европейско финансиране. Общинските съветници питат, предвижда ли се някакъв друг механизъм за финансиране на проекти в областта на водния сектор. Към момента единствен вариант е някакво държавно финансиране, което се пуска регулярно. Пример за това е, че в град Рила, къде ще се изгради един водопровод, в Дупница за няколко улици и са дадени за пример селата Гюешево, Катрище и Николичевци, за които беше оповестено вече, нали, че са дадени парични средства за подмяна на водопроводна мрежа. Но след като ми е изпратено това писмо, след това има интервю на министъра на регионалното развитие инженер Петя Аврамова, в което интервю тя казва следното нещо, че се водят преговори да има възможност без една община да е консолидирана в асоциацията, да може да асоциацията да кандидатства за европейско финансиране без пари за тази въпросна община. Това се води като разговор. Както помните, ние имахме едно второ писмо, което беше изпратено до МРРБ, което беше именно с това предложение. Явно мислиме по един и същи начин и надявам се това нещо да намери реализация и да се случи, защото това е начина да може да бъде довършен водния цикъл на града, както и околните села. В писмото от Регионалното министерство са посочени възможностите за финансиране на инфраструктурни проекти в областта на ВИК, на неконсолидирани обособени територии, обслужвани от отделни ВИК оператори. Едната е чрез инвестиционната програма на съответният ВИК оператор, заложена в одобрен от КЕВР бизнес план. Припомняме, че на последното заседание на ВИК асоциацията в Кюстендил стана ясно, че бизнес плана на водният оператор Кюстендилска вода предстои да бъде одобрен следващият месец.